Ей, бати змията. Той ли изяде? Не, той иска да изяде. Не. Как да го държи? Не, той е хванал за опашката. Да, бе, мен ме е страх. Ей, бати, мен колко ме е страх от змия, ма. Ота не. Е толкова. Ема той е главата и от тази страна. Изпусная. Сега, там. Отиде, факта бе. Той как я гони? Той се ядоса да го напука. Ето я гледай, е там. Ето. Дръжа, бе, дръжа, мой. Но тая малка тя. Тя не му направи нищо. Вие, тя го хапе. Вие за първи път виждам аз тук. И аз такова нещо, бати. Толкова избега. От нас опашита. Изяше да е пулс. Ще захванаме толкова. Не, аз не мога, бати, ти можеш. Не, това Не, ма тя. Ми за какво? не, страха, не ми крест. Верно ли? Той се върне. Не. Дай една пръчка. Дай една пръчка, бе. Не, мани ги не ги тормози. Бати змия, аз мен колко ме страха, ма тази, защото е малко. Виж. Мило. Много ме е бъзверно. Ма кой знае какви змиядници Кажа, има 3-4 тук. пухаше, да. То вика подходи. Виж тя от нас. Тегите, ще да е пак. Да го иде. Друго да не е хванал. Дра снимай, Мило, я снимай. Не искам. Снимай, де. Вани, я снимай само. Снимай. Пръчка искаш. Снимай. Аз ги не виждам къде е. Снимам ли? Една пръчка е, сега тук има е, там баш къде тя има. Малка е. Ела. Мене много ме е страх. Ама тая е малка. И то пуха я гони да я изяде. Ма избега сега. Его снимай по-близко, бе. Мания, бе, не е тормози така. Да, бе, тая Ево снимай от близко. Снимам. Колко близко да. Виж как се влачи. Мания, хвани за опашката, колко. Изяше го. Хвани за опашката. Хвани за опашката. Ще се обърне и ще го захапа. Ето го, човека с зъбите там.